Ужас. Ей, къде се намираме? Трябва ми третото заклинание, Вейриан. Никога. Знаех, че така ще кажеш. Ето защо прерових малката ти чантичка и намерих нещо, което може да промени мнението ти. Това познато ли ти е? Не. Да, това е серум на истината. Изпилият го отговаря с истината на всеки въпрос. Чакай, няма да го изпия. За мое щастие обаче спиш с отворена уста. Така че нека те попитам, какво гласи третото заклинание? Полумесец там високо. Издигни се в небесата. Разкрий какво лежи под теб и дай на мрака свободата. Полумесец там високо. Полумесец там високо. Издигни се в небесата. Разкрий какво лежи под теб и дай на мрака свободата. На волята ми подчиния, светлината мигом съсипи. Небето ти се издигни и всичко в черно потопи. А какво е това? И всичко в тъмнината потопи. Дом, скъп дом.